За всички, къде избегахте едно време от селата и отидехте на големите пари, в големия град, големата слава. Къде е това нещо тук? Това нещо не можехте да го гледате. Къде се отвръщавахте от него? Тази сланинка, като ви я сложеха на масата и въртехте главите на другите страни. И това кисело зеле ви мерише много гадно. Ужасно беше. То сок, много добре знаете, че е по-голем антибиотик и за заздравяване на имунната система. От това нещо го няма никъде. Ама никъде. Много добре знаете всичките тия неща. Или почнахте сега да се усещате. Кога бабите и делците ви готвеха с тази мас, вие се отвръщавахте от това нещо. И викахте, тази стака дори няма да я хапнем. Та всички вие в момента ми звъните и ми пишете как мило и драго давате всичко да се върнете на село. Да, ама продавахте си къщите, продавахте си имотите и отидехте в големите градове и станахте консуматори на боклуците на целия свят. И сега ми викате, мило и драго давам да си върнем този живот. Банките, драги ми приятели, са широко отворени обятия за вас. Искам да ви пожелаем само много здраве и много късмет, за да може да осъществите мечтите си и един ден да си купите къща на село. Мечта, която едно време я държахте в ръцете си и която сега търсите. Пожелавам ви успех, дано един ден си осъществите и дано ме разберете.